Мюсюлманите по целия свят отбелязват днес празника Айд ал-Фитр. Така се слага край на свещения месец Рамазан, през който вярващите постеха от изгрев до заля слънце. По света религиозният празник беше белязан от насилие и антимюсюлмански демонстрации. Най-малко 7 полицаи загинаха при самоубийствена бомбена атака в руския кавказски регион на Ингушетия. Атаката последва нападение в джамия в Дагестан, където нахлуха двама въоръжени мъже и раниха 8 души. Заради нападенията през последното денонощие, мюсюлманите в руската столица Москва отбелязват Чакер Байрам при засилени мерки за сигурност. Хиляди вярващи, повечето от тях имигранти от Централна Азия, се струпаха за молитви пред една от най-големите джамии в Москва. Войната между силите на сирийския режим и бунтовниците не спира дори по време на свещения празник. Рано тази сутрин в различни точки на Сирия са убити общо най-малко 7 души. На фона на кръвопролитията президентът Башар Ал-Асад присъства на празничните молитви в джамия в Дамаск. Шекер Байрама в съседна Гърция е помрачен от антимигрантските настроения в страната. Мюсюлманите в Атина отбелязаха празника с молитви в импровизирани джамии на бившите олимпийски стадиони. Имигрантите в Гърция са обект на все по-ожесточена враждебност, провокирана от тежките икономически проблеми. Над 600 нападения срещу имигранти са извършени през последния месец. Крайно дясна организация проведе бурни антимюсюлмански протести пред няколко джамии в германската столица Берлин. Под мотото «Аста лависта салафиста» около 50 членове на групировка, наречена «Прогермания», се събраха пред джамиите, които са най-често посещавани от радикалните салафисти. В Германия живеят около 4000 салафисти, само малка част от 4-милионното мюсюлманско население в страната.